БГ и днес отново играем на Clash Royale. Както виждате, имам доста често затваряне, включително Giant Chest. Така, писали са нещо. Окей. И нека да започваме. Така, Gold, Ice Golem, Knight. Отново Free Chest, Gold, GMV, Мускитар и Goblin Gang. Така, Crown Chest, Gold, Gems, Mortar, Ice Spirit, Spear Goblin и Rocket. Silver Chest, Gold, Wizard и миньони и след това Lighting. И сега най-интересното, Giant Chest. Всъщност по-интересно мисля, че беше Crown Chest, но дава доста Gold. Така, Epic, Baby Dragon, Dark Goblin и Goblin Gang. Беше интересно. И така, както виждате, сега съм с доста купи. Всъщност това са ми най-много купи, които стигнах само благодарение на този дек. Ето го. Този дек е много силен. Вижте. Както виждате, сега и преди малко, 47 минути, направих една битка и пак победих, защото този дек е много добър. Имам само една загуба и едно наравно. Иначе дека си е просто много добър. И така, благодаря, че гледахте, абонирайте се канала, слушайте лайк бутона и чао!